Добър вечер, драги съселени от нашето село в Солон съм в някакъв ресторант, не е кръчма, не се чувствам комфортно. Не се чувствам приятно тук. Може би ще ви разведа после из ресторанта, да се загледате в физиономията на хората, които не са като в българските кръчми. Мисля и ресторанти, макар че не съм голям специалист по ресторантите. Не знам какво стана тук. Дали ми прекъсна клипчето. Българската азбука е възникнала в Солон, който не е български град. И от хора, които са гърци, брати Кирил и Методи. И българският народ е единственият народ, който празнува азбуката си. Няма друг народ такъв, макар че гръцката писмена съществува векове преди така наречената българска писменост и никой не си слага авторство върху нея. Както между прочим и авторство върху армейската азбука, която съществува преди много векове, преди така наречената българска азбука, както китайската азбука, а кой знае колко азбуки. Интересно как така изведнъж единствената азбука, която има автори, се оказва българската, така наречената българска азбука. И единственият народ, който празнува една такава азбука, са така. Нещо много ми прекъсва интернета. Това е абсурдно. След като е създадена една кола, може да я подобриш, може да я промениш, но веднъж създадена колата, тя е кола и принципно не може да създадеш друга кола, освен колата, която е създадена, също е с азбуката, според честния мошеник. Малко ми е тъпо да се замислям върху тези работи, за това как гърци или византийци могат да направят българска азбука, когато българите не са били в състояние да си направят азбука. Ако едно семейство не е в състояние да си направи дете, то отива някъде друга, на някой друга му направи дете. Също и с религията, защото тази религия, на която в момента сме жертва, така наречената християнска религия, също не е българска. И вие трябва да се замислите защо. Ето и що ете любов, ето. Господарката е тука, пуши навънка. Защо ме вълнуват тези работи? Не би трябвало да ме вълнува тук една машина за ядене и за пиене, ако смятате, че това място, в което се има нещо общо с бившите гърци, сред които е имало
поне 200-300 гениални същества, които са променили хода на света, а днес това са машини за ядене, пиене. Сега ще ви разведа малко, ако ме чувате, на фона на шума, който наоколо не се чува шума на мляскане, но се загледате в хората, в децата, в лицата им. Това заведение едно време е било военен. Едва ли ме чувате тука? Това, което се събрало хората тук, е идеята за ядене и за пиене. И тя няма нищо общо с великите личности, които едно време са населявали тези земи и които са дали тласъка върху света. Философи, математици. Къде са днешните гръцки философи? Къде са днешните гръцки личности, които трансформират света? Лично аз си мисля, че азбуката не може да бъде създадена. Тя може да бъде дадена. Ето вижте две роботчета, бъдещи работници, които в момента обществото отвежда, за да продължи себе си, защото основната единица на обществото, това е индивида и в последствие семейството. И затова обществото толкова много натиска за семейството и за индивида, за да може да съхрани себе си, защото без индивид, без семейство, общество не може да има. Когато ви говоря тези работи, а вие едете или плюскате, така както са се събрали всички наоколо, само да ви питам, знаете ли какъв е коефициента на полезно действие на едно човешко същество? Като казвам човешко, го слагам в кавички. Значи общо взето, хората имат качества и възможности и интелект толкова, колкото да стоят прави и да ходят до туалетната, да отварят вратата на колата и хладилника, да се размножават и нищо повече. Така е било винаги, така ще бъде винаги, но винаги между тези хора са интегрирани същества, които са повдигали нивото на тъпигиосите и са го довеждали до някъде малко по-високо, до момента, в който сме достигнали до тука,
в който сме се превърнали в универсалните хищници и разхитители на храна и ресурси. И смятам, че повече не може да има. Както виждате, вече здравето над 40% от хората са болни, 40-45%, вероятно и повече. Границата е достигната и е задмината. И ако ви ги говоря тези работи, аз ви ги говоря с тревога, с неудобство. Чуде се, защо ли ме вълнуват? Какво ме къса? Че някой бил болен, че някой бил глупав и прост. И изглежда по някакъв начин ме касае. Иначе не бих се интересувал от това. Чувствам на тази среда. А? Студе, да. Много студено е. Много студено, неприятно е в Сол. Чуш съм на тази среда. Това ме притеснява. Не се чувствам комфортно в тази среда. Може наоколо да е комфортно, но не е като на Рила. Където комфорта ме завладяваше. Няма да ви казвам днес, като питах няколко хора какво е коефициент. Нито един не можа да ми отговори. Подсказвах какво е дроп. Нито един не можа да ми отговори. Всеки вика, знам го, но не мога да го обясня. Той всъщност не го знае. И дори когато му кажа, че това е съотношение между две цифри, което винаги е по-малко от единица, и че това е коефициент на полезно действие, и че ние имаме 5% коефициент на полезно действие, което означава, че изяждаме 1 кг храна и от 1 кг храна използваме 50 грама енергия. Всичко останало се превръща в отпадък. Изхвърлена суровина. Затова ли живеем? Или си мислим, че живеем? Това е убито цвете, може би специално дърво. Вижте, погледнете. Дъвка за очите. Наруших принципа си от месеци. Тази вечер хапнах едни картофи. Обикновено не ям вечер. Но трябваше да оправдая присъствието си в ресторанта Солун. Стари сгради, които едно време вероятно са били казарми на пристанището и в последствие трансформирани в кръчма. С естетика. И лицата на хората са естетични. Такива ми ти работи някой да си празнува азбуката, която не е създал и която не е негова. Ха-ха-ха! Ме това направо да седнеш да се треснеш. Сега вижте хората, които влизат.
Значително повече по-млади хора, отколкото дъртофели. Преди малко тук на един ъгъл видях най-вероятно мигранти, които се крият от ъгъла на завет. Едно малко господинче с добре сложена мама. Ха-ха-ха! Българска азбука! Ха-ха-ха! Направена в Солун, в който българите са били мигранти, така както сега мигрантите прискачат морето и наплъзват към... Обаче бегат от България и с основание. От българската азбука, която е направена в Солун, от гърци или от византийци. Ха-ха-ха-ха! Е много българска. Ай, моля ти се! Аз пак ви казвам да ви върна ха-ха-ха! Никой евреин не си празнува празника на еврейската азбука, нито арменец, нито американец. Ха-ха-ха! Българска азбука! Ха-ха-ха! Направена от гърци, византийци в Сол, който никога не е бил български град. Но това няма никакво значение. Ако прочетете историята на Солун, ще видите, че тук има много и гърци, и турци, много евреи от Испания са били прокудени тук, много румънци, които са приели някакви други вяри, и т.н. Какво искам да ви кажа от Солун? Не се чувствам добре тук. Тук не е моето място и за това днес ще свърша. Първо, много е студено. Второ, чуждо. Чуждо! И... Ха-ха-ха! Българска азбука. Ха-ха-ха, от Солун, от гърци, Кирил и Методи. Айде, чао и следващия път, когато ми приказвате за българи, пак да ви кажа, че Бог е стигнал до сътворяването на човека и никой не може да каже как и откъде се е появила тази сган, хорска, наречена хора. Думата хора няма единствено число, а думата човек няма множествено число, защото всъщност човека би трябвало да е функция на Бога. И след като има един Бог, има един човек, а хората са много. И ще ви цитирам Диоген, който също едно време бил древно грък и който е казал и е търсил човека между хората и е казал крилатите думи: 95 години търсих човека между хората, но не го намерих. Ха-ха-ха! И вика, единствено съм щастлив и доволен, че хората не успяха да ми откраднат фенера, с който търсих човека. Вика, хората са никакви същества. Аз, вика, нищо друго не носих ръцете си, освен фенер, а те нищо друго не правят, освен да крадат. Обаче, вика, не можаха ми откраднат фенера. Оти са слепи и... Не го видеха. Нема български Диоген. Нема български Архимед. Нема български Аристотел. Нема български Авител. Нема български Сенека. Нема български Айнщайн. Нема български Леонардо да Винчи. Нема български Колумб. Нема... Ай, стига. Да не изброявам какво има, защото ако ме питат какво има, ще трябва да мъкна. Бай Ганьо и Андрешко.